Може да вземем си хвърли някой да каже, да си ходим на кино по двойки. Аз знам много добре, че си със сестра ми, за да ме накараш да ревнувам. Какво ще стане, като мама беше търсна? Ще му намекна нещо в СМС, да останем сами и нещо от сорта. И той ще дойде. Но аз помня, ще дойда друг път, няма да днес. Не се притеснявай, не е от тебе. Аз си имам и внуче. Това е, което исках да ти кажа. Какво целите с това нещо? Абсолютно нищо не целиме. Ти ми подаваш. Не съм ти видял. Чакай. Водят към теб. Тежка смяна беше и съм много изморен. Искам вече да се пребера, да се не спя. Сава, машинко. Чекам. Браво на тебе, издържа цяла смяна. Чекам те, да се прибираме заедно. Това ще се преберем, ама. Що не се пребера да се починиш по-рано? Нали си на полет? Заради тебе. Ще дремна самолет. Ще дремнеш. Ще работиш, няма да дремнеш. Важното е пилота да не задреме. Да, да не вземеш в някой бизнес клас там да се почуваш. Глупости. Джули, да. Викни едно такси. Ние всички сме към вкъщи. Да. Еми, тогава Сергей ще ни закара. Кой? Сергей. Кой Сергей? Е, кой Сергей? Моя Сергей. А, ама той не беше в чужбина някъде. Е, беше, ама се върна. Тук е. Хайде да тръгваме тогава. Ай. Сергей наскоро се е върна от чужбина. От тогава се ми звъни да се видиме. Реших тази сутрин да му звъна да ме прибере от работа. Не само Марио се забавлява. Много беше гаджен, Джуни. Много където ми е крава, да? Ей! Как си? Здраво, Фриде. Ами, аз теб. Много добре излезеш. Благодаря. И ти, като гледам, не си млюна много. Аз съм се завърти. Здравей. Ало, здравей, Стефи. Как си помниш? Добре, помните, да. Аз съм Сергей. Марио. Сергей. Ами, да тръгваме тогава към нас, ние всички сме натам. Ти така след нощ, окей ли си? Кучи, може да се видим утре? Не. Добре съм. Ще пием кафе, ще си говорим, ще си видим. Добре. Така че... Ще заедно ли сме? Да. Добре, да ще ви закарам. Айде. И къв той мухлюса? Май Джулия се опитва да ми отвърне на удара, ама ще видим накрая кой кого. Добро утро, Данка. Лодка, какво става? Как си? Всичко окей? Спокойно. Че с нощ ми изкара къма направо, като ти гледа. То не само негови, е мой изкара. Какво е станало с нощи? Нищо не стана, моля се. Дата не се занимавам с него. Щеше да очисти колко? Е, стига да чак да го чисти. Ти се шегуваш нещо. Са... Айде, ако ще говорите сериозно, кажете, какво е станало? Ще си пи едно нещо, момчето. Са... Добре, с нощи прекалих. Случва се. Да, виновен съм. Стига съм разпитвали всички. И без това ме е гадно. Все пак да, колко може да е всякакъв, ама чаква да ме дома. Теди, нищо не е станало. Окей, извинявай. Все пак аз съм достатъчно зрел и голям човек, си правя каквото искам и каквото пожелавам, разбираш ли ме? Каквото ще това ще правя, бе? Добре, спи малко. Искаш ли да Да, да, разбрахме се къде. Къде ще бъде? Къде ще? Кога? Окей, участвам, ай. Защо така страши? Нищо се кажа, не иска да кажа. Не знам, ама... Въобще ме зяпна ли? Тия работи. Не бе, нищо отнесу. Аз си...
Хубав ден. Чао, чао. Боби. Чао. Оставете го сега, вижте, че като не желая да говори нече. Абе, ние ще го оставим, искам да разбера защо въобще беше да се върна доста наквасен, не знам. Може много да се дразим на Коки за такова мълчание. Не, за какви епизод това, Коки, не знам дали точно към Коки, ама ще ще изкара някой друг, може би, не само Коки. Да, ясно, че има някакъв по-дълбо проблем. Чакай, познавам, че 7 години такова нещо не е било. Чак такава агресия и то към Коки. Оставете го наистина, ако искаш да кажеш, ще кажи. Това е ясно. Въпросът е, че се чуда дали изобщо трябва да го оставим да върши някакви глупости. Те не те ли дразнат? Не, не мога да се внимава. Брат, тази стая бръча, майката. Не мога да се внимава. Трябва ли пушат? Какво правят? Обръща внимава на мен, майка. Какво цещат на мен? Какво толкова се дразни, Марио? Не разбирам. Какво толкова е станало? Смеят се хората. Що се смеят? Смешно ни е. Толкова ви е смешно, ама някои хора се опитват да заспят. Оф, Марио, като искаш да си заспиш, отивай си у вас. На аз тебе си едно цяло, че ме гледаш как работа, аз минах 10 км зад бара. Ама мини бе, то спорта си е за здраве. Еми, спорта си е за здраве, на тебе те лещо, защото нищо не си правил, аз съм изморен, искам да се почина. Аз съм ти шеф. И ще те наблюдавам работата. Да, обаче трябва да се образяваш с хората. Ох, Марио, моля ти се, не прави повече църква. Казах ти, ако искаш да се наспиваш, отива си у вас. По-тихо. Агат. Виждаш, предавателя ми се, ли? Нарочно ли ми правите? Абе, пич, не знам какъв ти е проблема, ама... Това, че на теб се спи, значи другите хора не могат да се забавляват. Ма ви не се забавлявате, ви са хилите само. Какво става, бе? Ох, ми, какво става? Вземи си го прибери там в стаята и по-добре да не излиза, че тук само ни прекъсва и приказката и всичко. Като има някакви проблеми... Не е никаква приказка, само за тискат. Ма като имаш проблеми, у вас си ходи, бе! Е, Коки! Добре ли си, бе? Да, бе, я разбрахме, че вчера, че нещо се е случвало. Нещо с Боби, Да. Ами, аз много се оплаших то. Ей, така изведнъж и ме нападна. Ма как така ти нападна? И ако не бяха Дани и Митко, просто ти кажем, че ме беше отрепал. Как така изведнъж ще нападна Боби точно? Ами, аде, аз не знам, много странно, знаеш как се оплаших. Боби наистина беше много страшен вчера. Добре, че е излезнал, защото знам ли го, може пак да ми налети за нещо. Няма проблем, ама нищо не казвам. Държи го в себе си, нищо не казвам. Ще подобрявам рекорди. Какви рекорди се подобряваш, бе? О, ти наче си много си си добре, нищо ти няма, даже малко не било. Не бе, защо толкова е добре? Те са много елементарни, аз не мога да си обясня. Значи, от трудните рекорди, я го гледай сам. Единия, какво е? Боядисване на 10 квадратни метра стена. Това рекорд е? 10 квадратни метра стена за 4 минути и 40 секунди. Боже, спирате. Оле-ле. Моля ли се? Това е елементарно, така. Се особено за Коки. Друго, какво? Сега, аз четох много, те са елементарни. Най-голямата топка от лепенки. Най-голямата топка от лепенки била с тегло 844,59 кг. Ама ти трябва какво да си измислиш, не да купираш. Ама това са елементарни неща. Значи това е бил някой, който си няма работа, лепенки си, правил топчето от лепенки. Ма какви си тия глупости? Аз някой ти на топчето. Четох по-назад, тук, има за един, който най-много последователни ритника в собственото ти чело. Ау, това е твой рекорд. Елементарно е. Коки. Ами да. Хората какви глупости мислят и ми влизат в книгата за рекордите на Гинес. Единия топка от лепенки направил, другия на някакъв си простор с чорапи 1 км и не знам си колко. Еми че аз ще измисля 10 пъти по-хуи неща, ще ги бия и ще стана богат. Ритник означава със тая какво прави това, бе? Искаш аз да се ритна, искаш аз да се ритна. Какво стигаш краката, като някой магареш, вземи се всички. Чакай, ако подобрява рекорди, сриди да глава. Не дей, че къв се свана. Колко? Ай.
Ей, бе, взимни топченцето в книгу. Абе, ще докарам 100 топчета, ги нагълташ 100, пак е рекорден, колко? Няма, аз мисля е тук да подобрявам други рекорди. Абе, не, си ти харесва. С портокали, колко ми смисли си твой стопчета? Не, това за най-млад милиардер ми харесва. Абе, това няма такъв рекорд стопчето. Дава му идея. Неко виждал ли е Галя, бе? Не. Сега сутрин съм намеркал в меме в стаята. Кога е, че знала? Кой да ти каже? Никой не знае. Вярно, че ми беше сърдита вчера, обаче чаква да не се прибере. Дано да не прекара нощта при на нещастник Денис. Сто пъти и на работа не идваш. Виж, аз трябваше да мина през това и мисъл, не бях добре. И... Не трябваше да минем през това заедно, бе, Софи. Това виж, дете... Това дете беше мое желание. Ма и аз го исках, Софи. И Господ ме наказа, в смисъл, това е. Друго няма какво да се каже по това. Те наказал, на теб сигурно дори не ти пука. Как да, така, че... как да ни похъбя човек, нали, заедно го искахме това заедно дете? Заедно го искахме. Минало време. Ние приключихме, Димо, и ти трябва да... Направих една глупава грешка. Софи, нямаше... Не е заради теб, не е заради теб. Направих... Виж, не е заради теб. Просто не ни е писано. Разбираш ли да сме заедно? Аз те обичам. Не. Как може да не ни е писано? Не трябваше да става така. Не може всичко така да приключи. Не, трябва да стриж. Трябва да се разделим, разбери ме. Правилно, тръгваш си още днес. Това е. Предполагам, че искаш да се тръгне от хостела. Да, веднага. Това е. Мисъл, приключихме, разбери. Няма нас, няма... Бебе, всичко ми напомня за това дете. И ти ми напомняш. И това един кръговрат, дете, няма да спре. Искам да си тръгнеш. Моля те. Щом това искаш? Какво има, Дани? Нищо няма. Чувствам, беше така, разконцентрираш ме. Нищо, изнервил съм се нещо и не знам. Съжалявам. Дядо, ама той на мене ми влияе малко. Ей, хо, здравейте. Ей, здравейте. Здравейте. Здрасти. Здрасти, Зара. Здрасти, Клементина. Здравей, Денис, как сте? Добре, вие как сте? Супер, работно, както виждаш. Супер. Да попитам Зара как се справя с задълженията. Добър въпрос. Зара е прекрасна. Просто помага ни във всичко, обучава се супер бързо, много съм доволна от нея. Браво. Трябва да си спокоен във всяко едно отношение. Браво. Радвам се да го чуя. Да. Дани, ще може ли за малко да излезем да поговорим? Само ще свърши малко работа. Не знам какво му става на Дани. Да, факт е, че творците са емоционални, но се държи странно. Виса, Даниел, искам да те предупредя. Аз с Зара не мога да излезе на глава, затова ти го казвам на теб. Искам да стоиш далеч от нея и въобще да не си я докосна повече. Разбираш ли ме? Така ли е било? Да, точно така. И аз искам да седиш да рече от Галя, обаче ти не ме послуша, нали? Правиш каквото си искаш, като гледам. През това с нощ ще придава ли с папак? Виж са, това си е мой личен живот и няма да ти дам обяснение от тебе. Не си ми никакъв, че да ти дам обяснение. Ясно ли ти? Мика сме си никакви тогава, какво трябва да дам обяснение? Ще правя какво искам с Зара. Окей ли? Ей, няма да ме ядосваш, защото ако не беше Клементина, до салото давна си свърчал от тук. Ясно ли ти? Да, точно така. Ще те търпа още много малко, ама много малко. И ще ти опразна ръкавите, сериозно ти казвам. Много добре знаеш как съм ти набрала. Дани! Не, не ми говори така, бе. Дани! Ела за малко, моля, се трябва да свършим една работа. Това момченце вече започва много да ме дразни. Фалшивата му усмивка и лицемерието му идват малко в повече. Ти що говори за кафето, кое имам? Не, направих ти. Да, аз пък такова. Ягодки съм си взел. Супер. Както ти поръча.
Айде. Да хапне малко ягодки. Горе на това колело се тиш. Ето само това да беше сцената. Да, само горе беше скъпо, не се обидял. Да, но беше много смешно. И аз си бил дълго такова, само ти се смея. Ами имаш много интересни снимки от този период. Горе се препарирал направо, така беше. Беше беше студено човек, ама никой не мисли долу на мен какво ми е. Никой не мисли на мен какво ми е. Какво ти било на теб? Малко си бях. Ако притеснено, да какво настрани. Без тревата, да. Само златкото. Направо, много забавно. Това ми пишат кафето, бе. Това е моята чаша. Е, добре, да се оставя, че... Е, не, защото бех една от друга и без искам се заразя от твоето. То пък какво свири, като некъв селен и се носим на къра. Марио, така като не спиш, много разведи се отразява. Не, просто аз не обичам някой да не взема моите неща. Ще си легна после в леглото ми. Моето. Добре, слушай, сега сега се успокоиш. Предлагам ви, ако искате, ходим да хапнем навън някъде. Ти гледай изобщо какво правиш. Айде, аз съм за. Разказваш тук някакво си спорта. Айде, ходим да хапваме някъде. Айде. Не си ходя да никъде. Що бе, Маро, ето, нали искаш да излизаме по двойки? Айде. Истината е, че се прекарам много добре с Сергей, въпреки че за мен това е затворена книга. Малко ми е кофти, че го залъгвам по този начин, но щом ситуацията го изисква. Ало, Галя, здравей! Как си? Здравей! Удобно ли е? Да. Всичко наред ли е? Да, защо? Не, просто ти се обаждам да ти кажа. Мисля, че не можахме да се разберем последния път правилно и да ти кажа да се видим, да ги изненадаме, да ги изчистим тия неща. Кажи ми, китайско. Разбрахте и точно за това. Аз не съм някакъв досадник, нали, такъв да те притеснява. Разбирам от половин дума, все пак големи хора сме, разбрани, както и ти, така и аз. Затова ще е жалко да останат просто така нещата и може да си останем поне приятели, да общуваме заедно, все пак бъдещи и професионални планове може да имаме. Така че, наистина, разбрахте с една дума, както се казва. Така че, ако искаш, ще може да излезнем и да ги изчистим тези неща, да си поговорим чисто професионално, без никакви такива допълнителни неща, които ги коментирахме последния път. Да, добре, тогава да ни се хубаво. Добре. Ще се разберем, да. Ще се разберем. Добре, окей. Хайде, чао, до скоро. Приключи. Да, не виждаш ли, че говоря по телефона? А не виждаш ли, че аз излизам и бързам? Няма да свърши китайското. Ще свърши. Зараз ще направи. Зараз ще направи. Айде ще ходим за китайско. Откъде знам какво ти взема? Аз ще дойда да си избера. Дам някакво, ще ми вземеш, където мога да го ям. Ще ти взема най-якото, много добре знаеш. Айде. Нарочно се позавъртява стаята, защото го чух, че си говори с Галя и явно се още не се отказва. То не че има нещо лошо, ама Дани ще научи за това. Ми така. Ставай! Какво правиш? Ставай! Не ми гледай, ставай, защото трябва да свършим една работа. Имам рекорд, трябва да се запише, пише в документацията, че искате видео. До вечера съм на работа, остави ме да се почина, бе. Ти пак си ще на работа, просто трябва да запишеш един клип, защото трябва да има към документацията. Чакай. Взимай си телефона и тръгвай, айде. Значи никаква жал нямаш. Бързо, защото трябва да се напише това всичкото после на имейл. Знаеш колко работа имам? Айде. Измислих в какво съм най-добър. Ще създам най-високата кула от слънчогледови обелки. Сега подготвил съм няколко пакета и ми трябва единствено свидетели и едно видео за снимане. Какво правиш, бе? Колко? Ма защо ми пипаш снимките? Какво правиш, бе? Ма чакай малко, мърви малко. Не, половината пакет го нямам. Ама чакай малко, този пакет не е твоя. Не, не пип! Дай!
Какво правиш? Какво правиш, бе? Абе, какво прави ям? Ама трябва ми за рекорд, че правя на Гинес, ти знаеш колко работата. Какъв рекорд на Гинес с семки, бе? Ами е такъв. Ще правя кула от шлюпки, такива обелки от сенките, ще правя кула. Ето, най-високата ето, кула. Аз съм ти помогнала даже малко. Ти си ми помогнала, ама аз трябва да си го направя. Идеално. Всички неща са на лице. Има кой да заснеме, има свидетели. Сега ще отида от магазина да взема още няколко пакета сенки и почвам да строя. Кажи, докато беше в чужбина, път ли пишеш на Европа? Сериозно ли? Не, на шега. Не, сериозно, между другото ти ми липсваше доста. Не бия, моля ти си. Не, на мен е тия. На Таратора. Таратора, Мусаката, Шкембето, собствено. Те са ясни. Айде, взими си меню, че се обладнях. Искаш ли сме сериозен? Да, какво има тук за хапване? Таратора има специално за тебе. Специално една халба за мене. Има между другото, наистина е вкусен. Сережа, ти си по как се занимаваш? Имам бизнес. Какъв бизнес? С баща ми заем. Има фирма. Ама баща ти ли има фирма или ти имаш фирма? Не, не, не. Аз имам фирма, той просто ми помага. И какво извършва тази фирма? Фирма за дезинфекция, дезинсекция и деретизация. Оп, с това ли се гордеш, бе? С някаква фирма за глупости. Ти знаеш въобще какво означава това? Не ви звучи никак сериозно. Е, сериозно. Ама важно, че съм на 26 години и имам собствена фирма. Ти с какво си сериозен? С това, че търкаш бара и пода? Абе, то от сутринта се перчи пред момичетата. Нещо и още не мога да хвана с пътиите. Сергей и хлебарките. То може даже приказка да се напиша за това. Ха-ха-ха. Вземи да изкочи някой хлебарка от джоба, че изплашиш момичетата. Няма проблем, аз съм тук и ще оправя положението. А ти как се оправиш в такава ситуация? Ами аз се оправям по друг начин с момичетата. С момичетата? Браво, поздравявам. И кажи сега, с коя стричка на името се гордееш повече? С сер или с гей? Какво искаш я си хвърля? Не, не, стой, приятел ми е компанията, което е забавно. Нямам проблем аз. Сигурен си? Да, да, да. Ясно. Щом отново започна да се държи като значи вижда в Сергей конкуренция. Айде бе, Коки, няма да почнеш. Ти какво правиш? Кво сиш? Кой искаш да правя? Трябваше да снимаш вече, става и пускай камерата и снимай. Слушай, сега какво ще направя? Намесвам телефона и то оставям. Няма да стане аз да седя цял ден да снимаш. Ти ще намесваш, пускай камерата да и ще ставя тук пред мен, не ми говори го пусти. Ай, давай да видим сега какво ще правиш. Чакай малко, чакай, чакай. Докъде го оставаш там? Защо тук се приходи туалетна или нещо стане, трябва да изляза, няма ами да се занимавам. То се тая, ти там си. Давай, Коки, с тебе сме. Коки, я погледни. Ти ще успееш. Да знаеш, ти си най-добрият рекордьор до момента. Такъв не е съществувал, готово. Няма и да почваме. Съществува. Чакай, такъв тихо. Рекорд. Начало. Работи. Давай. Стой там, бе. Аз кога да правя там, той е по прием. Загледаш. Ма той бизна. Давай, Коки, давай. Давай, Коки, Коки, Коки. Сережка, поставя моето момче, що става за 2 минути и ще сгониш момичетата. Тук на пушата. На колко време пушат? Колкото им се пуши. Да питам аз нещо. Що се държиш така като пръзна главец?
Ти внимавай, не ме обижа, защото не се ядосам. Да, да, знам, просто те питам, защото имаш някакъв проблем с мен. Не съм тератора и не се занимавай с мен. Да, бе, пия си много добър, обаче. Предупреждавам. Не мога да разбера какъв ти е проблема с мен. Проблема ми е там, че ми се правиш на голяма работа. Имаш някаква тъпа фирма за насекоми, хлебарки и тем подобни. И че Джулия те използва само и само да ме дразни. А, бе, така кажи е. И ти казвам да си махнеш щети от нея, да се махаш. Джулия знае, че е проблема, така ли? Ма така, за това започни. Знаеш какво? Аз нямам проблем с това. Ставам и се тръгвам. Обаче на теб тя никога няма ти вържи. Защото си под нивото. Тя не обича да се занимава с... Майк, няколко пъти. Чакаш да се изкажа, ако обичаш. Не обича да се занимава с хантутници, които ги издържат майка и баща им. Бъл, ти ще ми кажеш кой е хантутник, бе? Ти ли ще ми кажеш кой е хантутник? Какво правите, бе? Какво случва тук, бе? Ей, момчета, какво правите? Марио, какво става, бе? Марио, какво случва, какви сте цирковат тук? Тук ще ни изгорят, бе. Направи го сега. Така си правиш нещата всеки път. Нищо не знаеш за мене, за да ми казваш за лични ми шопи. Престани, бе, престани с тия църква, омръзна ми от тебе. Циркожията. Първо. Си гледат, аз мисля, че да се стрям. Престани. Беше много приятно. Знаем кой е вечер. Вижди какво правиш, бе. Какво, бе, човек? Какво правиш? Ти си страшен нещастник, честно. Сергей, чакай. Какво се излагаш? И мене излагаш. Не ме занимай, я ще с броколите и ме остави. А, ето виж, виж, чудесно. Ето виж как става по-висока. Ама колко по-висока, бе, спри се. Е, добре, ти просто основата малко я събери нагоре, и така. Какво направи, бе? Какво стана, бе, душите златни? Казах ти да спреш, казах ти сто пъти. Спри, спри, миличкия спри. Миличкия той. Е, това вече... Спокойно, бе, Токи. Нали имаме клип? Спокойно. Да, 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 да. И верно. Чакай, чакай, чакай. Пазете се. Глико направи. Бле, са, как може да изкикаш, бе? Как може да си такъв кук? Ужас. Дай да видим, какво стана? Ами так? Той телефон работи ли? Ти знаеш, че аз нямах батерия, беше 3% и паднал сигурно. Ма ти как му се изкихаш върху стенките? Черен екран. Сериозно? Абе, Спокич, бе. Спокич. До последно, добре, ли так, бе? Добре, аз за какво цял ден мене ми си изприщи устата в мозъка, имам семки. Спокойно, лошо ми стана. Сланото ми е, че ето тук. Ръката ми боли. Колко слагам го да се зарежда, изчакай малко, бе. Стига мъзърка. Той е записал... Може ли? Той е записал около 2-3 минути 100%. Е, супер. И сега ще кажа колко. Дай да вида. И чакай, той да не се включва. Трябва да изчакам малко. Какво съм виновен, че ми падна батерията? Той толкова набързо ме събуди, че въобще не съм обърнал внимание. Добре, какъв приятел си ти ми обясни? Какъв приятел си? Какво да направя? А? А? Чакай. Какво да направя? Чакай. Дай да вида. Чакай де. Ам колко то нищо не се е запазил. Няма. Най-добрият ми приятел ме провали. Аз изчупих устата тук да чопла семки и накрая резултата къв е? Никъв. Пак съм сама. Вече Димо го няма. Знам, че сама си го направих, но все пак може би имам чувство към него още. Какво ще го направя? В принцип обичам да пея, но точно сега не ми е до песни. Истината е обаче, че се чувствам много.
Здрасти, страхотно беше поздравление. Здрасти, мерси. А сериозно ще се занимаваш с това? Не, не си личи. Не бих казал. Не, пея съвсем аматьорски и то даже много рядко пея пред хора. Мисъл, дори въобще не си го позволявам, обаче това ми е любима песен. Много готино звучеше и по принцип аз съм музикант. Това някаква свалка ли? Не, не съм окей с това. Не по никакъв начин. А, добре, окей, супер. А, има приятел, който е продуцент. Продуцент на какво? Музикален продуцент. Ама на мен за какво ми е? Ами, бих искал да ви запозная. Виж, аз не се занимавам с това и надали някой ще... Добре, нека той да го прецени това. Ти ме убиваш. Искаш ли да разменим някакви контакти и по-късно се разберем да се чуем и евентуално... Добре, окей, ще оставя моят телефон, ти ще ми звънеш, когато всичко е... Окей. Да, бе, наистина продуцент. Сега едно да си пея в банята или пред приятели, но чак пред публика. Вероятно, нищо няма да излезе от това, но не ми пречи да пробвам, поне ще изляза от дупката. Всъщност всичко е наред ли с теб, защото вчера разбрах, че не си прибрала вкъщи, нещо проблем ли е имало, пак и онзи те занимава не, с... Не, всичко е наред, ама ти откъде знаеш? А, какво ти е спам? Дани ми разпитваше някакви неща, та той ми каза, той си е помислил, че всъщност си била при мен, но и там се знам, че не е било така. Въпреки, че ми се искаше да сме били заедно, не е така и затова ти питам. Не си била и при него. Не, бях с една колежка, се видяхме да поговорим и спреснахме доста на някое време по общи линии. Така че... Ами, изглежда доста добре. Дори имах полук, ти имаш, щом докъсно сте били. Ама ние не сме били така по-късно, а по-скоро... А, не е било докъсно. Говорихме за бизнес с двете, с нея, защото искам да започна нещо сама, индивидуално. Това е страхотно. Да. Значи най-доброто нещо е да работи сам за себе си. Когато започва с някоя друг, още по-добре, защото всеки знае, две глави мислят доста по-добре от една. Да, да, точно това исках да се видим с нея. Искам да си направя собствена агенция. Вече аз съм напълно ясно с това какво той иска. И за него, съжаление, определено няма да му се получи. Виж сега, ако искаш, аз мога да ви дам някакви пари. О, не, абсурд, Денис. Мерси много, но в никакъв случай. Просто аз нямам представа дали как ще се развие, дали въобще ще се развие за напред. Не искам по никакъв начин да съм длъжница на теб, въобще наистина. Разбирам те, аз съм като тези същия. Не обичам да съм длъжен на някой. Мерси се е пак, но определено ти отказвам. Ами добре, тогава приеми го като инвестиция в вашата фирма. Галя, искам да говоря с теб. Пак ли ти? Ела отвънка. Пак ли ти? Ела отвънка, искам да говоря с теб. Значи се пак е истина. Пак е стол скъпаняк. Когато Стела ми каза, може да повярвам. Ела с мен, ела отвънка. Искам да поговоря с теб, ти казвам. Добре, сега, защо правиш такъв скандали? Пич, пак ти казвам с тебе не говоря. Не искам да говоря по никакъв начин. Разбираш, мерси. Благодаря ти за живота. Вечер ще се чувам. Извинявай. И сега разговор ни с Дани най-вероятно ще бъде. Ти какво правиш с този? Аз нали ти казах 100 000 пъти да не бъдеш с него. Силно се надявам да бъркам и тази стена, която направи сега, да не е заради това. И какво са? Сингапур? Не, Марио, не Сингапур. Пак не ме слушаш, като ти говоря. Ще летя до Берлин и до Стокхолм. За 3 дни се връща. Николу, когато си лиха полета? Аз пак не съм добра. Ами да, не си разбрал, защото не ме слушаш. Смени го. Добре, спри се съм малко. Нямам време. Добре, искам да ти помоля само, ако е възможно, да остана тук 3 дни, да те няма. И да не остане. Еми да, защото искам да спочина. Виж, днес към жа, аз се наспя като хората. А в този хостел София там някакви партията ще да организира, някакви музиканти, диджеи. Защо няма мога да се... В принцип нямам против да останеш. Само че... Не, ако има някакъв проблем, нещо ще отида, ама просто да мога да се почина. Проблем няма. Цяла нощ и през деня в този клуб.
И за какво иска да остава у нас, докато мен ме няма? До сега как се стоя в хостела? Ама искам да питам нещо. Ще ми се обидиш, обаче... Имало ли си нещо към Джулия някога? Преди мен. Качеш, че ми знаеш такъв въпрос? Ми задавам ти го, да. Защото това, което виждам, нещо не ми харесва. Та ти пълни главата с някакъв. Прости ти. Не, ми пълни главата с простоти. Аз виждам. Просто виждам твоето поведение. Виждам, че се дразниш. Дразниш се и от Сергей. Не знам каква е причината. А защото не харесвам Сергей и си мисля, че аз го правя заради Джулия. Така изглежда. Да, така изглежда, Марио. Не, изобщо няма нищо такова. Добре. Сергей му се е досъм, защото се мисли за голяма работа. Отишъл в чужбина, изкарал някакви пари, върнал се в България и си купил някаква фирмичка, си отворил и си взимал с прелове за хлебарки. Не се прави на голяма работа, се мисли за по-голямо нещо от другите хора. И трябва на мен да се подиграва, че съм мил ученик, че съм сервирал алкохол и че съм мил. И че съм мел и някакви глупости. А той даже се дава за сметка за това, че цял живот от дете си изкарам сам парите. И няма значение, няма странна работа. И няма право на мен да ми се подиграва. Много мразя такива надути... Оф, явно съм се заблудила. Марио ще излезе много добро момче. И се закопчай ръзда. Догоре. Шалчето, роклито нагоре. Да. Отивам в манастира се пак, нали? Също се закопчай. Че не знам как работи, що съм мръдата му, аз ако бях. И ама за малко да ме хване тайната мисъл. Но пък аз знам как да му тая. Много ме дразни. Направо на смешна. О, Паланка! Попрете ме! Пата мизерия. Ами колко искаш да прави рекорд, Софи? Кой е весел? Обаче се провали както винаги. Лек сарказъм вкарах тогава. Моля ти се, измети. Софи, Челишка? Как мина? Ужасно. Ана Мария Черешка. Обаче накрая беше... Я разправя, да. Я кажи. Разправя, че ми е интересно много. Разделихме се с Димо, то това беше ясно. Целият ден ми мина направо... Той губи, Софи. Колко по-живо става, това не я гали, не гали земята. Аре, че искам да кажа нещо и аз, бе. Гледи, значи... Софи, въобще не са кахари за това. Значи трябва да ви кажа, че толкова изненадваща новина никога няма да ви сервирам повече. Не искам, пусни ме. Кажи. Вечерта имаше едно събиране и един такъв познат ми каза, бе, защо вземеш да изпееш нещо? Аз казвам, къде пред хората сега тук? Не, напротив. Ти пееш хубаво. Викам, добре. И пях пред хора, представете ли си? Аз съм на нас да надуш главата. И това е много хубаво. И един музикант идва по-късно и ми говори, че пея наистина добре. Аз съм го чувала това много пъти, обаче никога не го вярвах. И каза, че има познат продуцент, който ще ме свърже. Знаете ли си, супер? Може да се случи нещо много повече от това да пея тук и да ти надувам главата ми. Так. Вижте, всяко зло идва добро. Софи, наистина това е много хубаво. Да, наистина. Виж как се нареждаш. Което ме подсеща, Теди, да. Ти утре имаш и ангажимент на вечер. Доктор, не си го ще не е просто с някои хора живота е много несправедлив. Ай, пътуе, бе. Милия, какво ви имаш ангажимент утре вечер? Не, нямам. Защо? Да дойдеш в хостела да пускаш. Да дойда в хостела? Да, виж, миналия път се получи страшно недоразумение с Пафо и чак на мен ми беше тъп. Сега заради някакъв, дето дойде 4 дни и после си замина, няма смисъл да се караме. Ела, так му ще репетирам, не мога. Моля те! Ари, извинявай, минали път. И аз извинявай и аз реагирах малко бурно, не трябваше да те нападам. Добре. Супер, правиме го. Ари, ми е много важно. Обаче, да ти кажа, много ти благодаря, че ще дойда. За този Димо в самото начало не го хареса въобще, им беше съмителен. Няма да ми говориш така, че като набия. Ще намерим по-хубав мани от това. Ти какво правиш тука, бе? Малко се пребърш, бе. Какво правиш тука? Стефи, не ли замина? Ще се с мене да пиеш. Не, благодаря. Не, ми Стефи замина, ми остави ключове. Те ключове, както ти ги оставя, така да си ми ги връщаш и да се махаш. Нямаш работа тук, когато не я няма. Напротив, имам работа. Каква работа имаш? Е, нали ти обещах, че ще дойда в твоята стая. Нали ме покани вчера? Как? А пък са Стефи, днес не си е на поле, така че мисля, че е идеален момент.
Абе, я се махай от тука, бе. Махни се от тука веднага, разбираш, махни се от апартамента ми. Аз не мога признавам колко си нагъл, честно ти го казвам. Какво ми... Какво ще правиш така? Кой ще дойде при тебе? Господин Хлебарка? Ма не е твоя работа, кой ще идва, бе? Им. Ще пръска за каквото си реши, не е твоя работа. Е, питам те. Умръзми ли те, виждам насякъде, сега Стефия няма, прибирам се, ти отново си тука. Махни се, тръгвай си, нямаш работа тука. Добре, виж, толкова съм ясна. Много добре дам, защото ги пращи неща. Какви неща? И сега искаш да се тръгнеш, защото няма да издържиш, ако остана тук преди. Няма да спиш спокойно в твоята стая. Абе, знаеш, аз не стреш, да съм сам. Мале, какво самочувствие, ти нещо наистина не си добре с главата. Аз от днес, от тази вече се убедих. Просто казвам нещата така, както са. Ами, извини, ако не се настояваш, ще се тръгна. Пък аз ще взема да рискувам. Да, ще взема да рискувам. Така че по-бързо си изчезва тук. Ако пратиш SMS пак, да дойда. Бе, какъв SMS ще ти праща на тебе, бе? Добре. Ебе, може да си говори каквото иска, но аз нали усещам като е добре, как трепери като лист. Една жена, когато изрича думи, които не ги мисли, като обиди към мъж, значи наистина си пада по мило. Ама... Айде. Не, ме пипай, махни се, просто се махни. Хубаво, махам се. Защото съм занимавал с тези неща като малък. Просто не мога да разбера какъв ти е проблема. Какъв проблем имаш ти? На мен какви проблеми? Да, постоянно. Значи с най-големия нещастник, разбираш, с най-големия скапаняк, темерут, тапанар. Не знам още каква дума да използвам. Не мога повярвам наистина, че не го разбираш какъв скапаняк е това. Абе, абе, бе, скапаняк, как мога да спиш това, бе? Как мога да спиш това? Това ми го обясни, това ми го пробва. Това не мога проумея, разбираш. А, кое точно те кара да си мисля, че съм спала с него? А къде си спала, не мога да разбера. Цяла нощ се прибра. Какво се прибра? Среднощно. Ти откъде знаеш, че сега ще се виждам с него? Кой ти каза? Стела ми каза. Няма значение кой ми е казал. Не дей да отмесваш темата. Добре, какъв проблем имаш, че се виждам с Денис? Аз това не мога да го разбера. Какво искаш от мене? Какво толкова, а? Защо само той ти е в главата? Защото те ревнувам, Ян. Не мога ли да разбереш, че... Явно още имам чувство към тебе. И как да разбереш, че имаш още чувство към мене? Като спиш с Зара, после я назначаваш да стажанка да работи при тебе. И аз си мисля, че имаш чувство към мене. Добре, бе. Това, което ти казах и преди, разбери го, че го мисля наистина. Нямам чувство към Зара, разбираш? И не съм я назначил аз на работа там. Клементина назначи. Против. И на мен ми дойде така гръмясно на бед. Против моята воля. Разбери го това. Добре, ама... Още в началото, когато говорихме, ти каза, че искаш да сме само приятели. Бе, ако чакваш да си помисля, че всъщност има се още нещо към мен. Явно трябва да сме по-искрени към друг. Нашите срещи са много важни и държа да присъства на всяка среща, защото това се отрази много лошо върху присъдата. Ако си мислиш, че може да има нещо, жестоко се лъжиш. Разясно ли ти е?